Здравейте, приятели! Ето го BMW-то, качили сме го на платформата. Сега ще се качи отгоре. С моя приятел, новия автономчев. Е, така ще изглежда в този вид, да ме познаете, да не се объркате някакво друго BMW да снимат. Че няма спечелите иначе. Я гледай колко подаръци съм ви приготвил. От Reborn Computers, от Bricolage, от 4Phones, от всичко. Мазила за вашите, за вашия автомобил, с безжични зарядни, колонки GBL. Вижте само цената, да не кажете после нещо. Това всичкото мисля да ви го подаря. Смартфон. Някакви слушалки на Philips. Безжични мишки. Бутоти, да не ви го убият полицаите. Неделя, 10:30, магазин Bricolage Люлин. Снимайте ни. Ако нещо не ви е ясно правилата, ни гледайте миналото видео. Успех на всички. Неделя, 10:30, Bricolage. А които не са от София, просто коментирайте лайфа, който ще го пуснем през цялото ни видео и през цялата обиколка. Успех! Ето ги подаръците. Между другото, сега ги изтървах и става много лошо. Става много студено и моят приятел идва с пътната помощ, купил някакъв проект да правим някакъв стар бус. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Пух, стави! Ме, да ли спреш? Какво му е? А? Какво му е? Нали иска бус? Нали каза малко извиним? Ей, каза бус. Ема. Той е много извинил. Е, как нищо бе, бе, то? Е, тука малко... Тих слушай, му сложим, е. Това мат е това. Застава? Къде застава? На старта? На старта? Тя застанала тази перка, братко, не мърда, гледай. Стъкла няма. Тук ти ли бръзва инсталацията? Малко. И даде всичките пари за това, не? Нали каза да вземем бус? Ама не такъв. Исках те четворка по принцип. Еми са, това имаше. Той е двигател няма. Там е, бе! Няма! Как няма? Еми няма! Как да няма двигател? Тия са ме пресекали. А тук от това поне моли го да? Ми... Виж вътре! Има. Тук ли? Метал съм, добре. Ми виж сега, много резаме тега отгоре. Кво да го правя? Режаме. Много е зле, бе, брат. Тая ще го връщаме, не стоиш. Що, бе? Кво му е, бе? Кво ще го направим? Ми на... на сепаре за ресторант на... Брат, ти знаеш колко килограма кит има по този бус, бе? Е, това с тиксо ще го фараме сега. Нищо му не има. Това е тотал. Абе, екстра. Тотал е. Екстра е. Ти не въвчи на пазарта? Не. А? Не. Не знам. Не. То това като фулу се разлепи. Добре, стига да е сега. После по-трудно ще го правим. Той е много зле. Нищо не може да го направи. Освен... нещо като бар да го направим. Ми бар мога го направим, мога го направим на... Нали ти казвам се паре, това ако го отрежем отзад и тук му слоем една масичка. Още един басейн ще стане малко тъп. Не, басейн не. Един бар тук така се отваря нагоре. Ние мога го дигнем и на пола високо да е, смисъл... Обаче трябва да го измием, тук мишки имало. Искаше ми се да има двигател. И... това е положението. Той да имаше двигател, нали се това е... не знам коя година обаче. 30 и некои. Тея фарове не са оригинални, 100%. Това е много прилича на Volkswagen T1 между другото. Искаш да го направим на T1 опер? Муцуната ли? Да. Само е така правим фаровете малко по-долу. И тук така на едни лайсни слагаме. И тук е най-емблема на Volkswagen. А? Не знам, верно много изнима. Ти си толкова надъхан за проект, че... И ми нали каза, че искаш някакъв интересен нов? Интересен нов проект?
Ще го мисля, може да го подаде. Виж какво, ако някой предложи... Вие гледате в неделя, той е много луд. Аз му казах нещо буз да купим, защото по-интересно, по-голям проект стане, ама... Това едва ли ще го правим. Виж, гледайте в неделя да печелите подаръци, да лудия го оставете. Хайде, следете.